Още след първата година, след първите участия, аз пиех антидепресанти, защото не можех да се справя с това, да. Но не се отказа. Не се отказах. Има ли лекари в България, на които ти си благодарна и за какво? Има лекари, да. Има лекари, на които съм благодарна в България, но те са много малко. Това е една много обширна тема и ако сега я започнем, няма да ни стигне времето. Но има лекари, наистина, които са много, изключително добри, изключително съчувстват на хората, положили са хипократовата клетва и се уповават на нея, когато лекуват. Докато има такива, които абсолютно всичко им е, като нали, не само при тях, нали, всичко им е общо взето пари и човешкият живот го нямат за абсолютно нищо. Еми, а ти знам, че държиш на здравето си. Аз държа полагаш на здравето ли някакви си, да. Усилия специални? Дали полагам някакви усилия специални? Като за начало и преди пандемията, аз не обичах да имам кой знае колко голям допир с хората. За мен трябва да се пази лична хигиена не когато сме в пандемия единствено, а през цялото време. Нали? Аз си миех ръцете и преди да дойде COVID или каквито и да било, защото то не са само тези вируси. Не обичам нечистоплътни хора и общо взето това е. Мисля, че ако си спазваш една нормална хигиена, ако си така внимаваш, нали, какви контакти имаш. Йога правиш? Всякакви видове. Мисля, йога. Че ще се опазиш. Йога, фитнес. Йога. Не, обаче имам познати, които ходят на йога и това е нещо хубаво.